хаотичен DIY и хаотичен сторитайм. Да си направим диско сърце, докато ви говоря за аутистичната ми котка. Това сърце от една Hello Kitty простотия. Свирка. Една от 4 ми котки има някакви психически проблеми. Не може да спре да ми влиза в гардероба. Стъклено тиксо от Shein. Изобщо не ми е трудно да живея с 4 котки. Те си имат тяхна отделна стая. Преди година я ремонтирах и си купих този гардероб, където си държа всички рокли и летни дрехи. В момента е затворен по този начин. Това си го купих от Shein. Тази ненормална котка. Отлепи! Shiny. Това е една от най-послушните котки. Тя през деня нищо не прави, но през нощта, като няма никой наоколо, всяка вечер влиза в гардероба ми без значение какво прави по въпроса. Ставам, половината ми гардероб е на земята в косми, пускам пералня и на следващата сутрин всичко започва от начало. Ето го от другата страна. Сега идва трудната част, останалото. Ако искам нещо от гардероба си, го отварям така. Глежда така, защото тя ги събаря. Това също го направи тя. Рокли в косми, разбира се. А тук малко да ви флексна с органайзера ми. Как се реже стъкло. И това обичам да правя в почивните си дни. Много ме разтоварва да ми хвърчат стъкла в очите. Почвам да си мисля, че това не е от най-добрите ми идеи. Тук почнах да си мисля, че няма да се получи. Продължих да се опитвам и се примирих, че няма да е перфектно. Ще стане нещо. Пробвам последни дупки, ви показвам завършеното сърце. Имаше една дупчица, в която пъхнах тел и вече е готово. Изпробвам го на различни светлини и места. Определено ефектът е много готин. Стана си като дискотека за котки, такмо по темата. Хареса ли ви моя DIY? Напишете ми и чао!